Само преди 6 минути е публикувано, но смятам, че този апартамент ще бъде продаден в рамките на секунди след като е качена тази обява, защото тук говорим за изключителен апартамент само срещу 125 хиляди евро, не долара, въпреки че пише долара, много ми се искаше да бъдат долари, но те не са. Двустаен апартамент, който има сюрреалистичен дизайн. Тази баня, тя не просто е съвършена, тя е повече от съвършена. Аз дори не бих влязъл да се къпа вътре, за по някакъв начин да не я унищожа. Имаме червен домофон, но най-вероятно е вързан с секс телефон от другата страна, защото за тези пари не може да е другояче. Говориме за турболуксозна, не знам, това е мокрото помещение, най-вероятно има и вградена сушилня, съдомиялна, пералня и робот някъде, но той не се вижда, защото просто е твърде модерен. Зелени стени, зелен таван, разбира се, защото тук всичко ще ви стане зелено в момента, в който се здобиете този апартамент. И пода, забележете, само до средата е сложен паркета, защото това е твърде скъпо да се сложи на целия апартамент. Повярвайте ми, това е апартамент, който не може да му сложиш целия паркет. И вече влизаме в тоалетната, не знам коя на броя, защото това е може би Версайския дворец, но имаме още една тоалетна, върви с луксозно обзавеждане. Говориме за изключителна сделка и сега забележете, отваряме да прочетеме топ локация, Дружбай, не, Дружба, извинявам се за грешката, в Дубай са по-евтини апартаментите. Говориме за детски градини и училища, най-вероятно са частни и влизат в цената на този апартамент. Няма как да е другояче. 58 квадрата за 125 хиляди евро, не долара. Това е 2100 евро на квадрат. Има, няма. Не съм добър по математика, но някъде там ме водят сметките. Защо хора не купувате? Купувайте, моля ви.